Скъпи приятели, предлагам ви моята най-нова иновативна услуга, а именно да бъда ваш навигатор. По-добър от всеки GPS. Трябваше да завиете вляво. По-добър от всяка ваша съпруга. Там трябваше да завиеш вляво. Вижте. Само срещу 5 лева на месец. Заповядайте. Ми нали знаеше пътя? Ние сме малко след Ниш. Сега знаете ли къде да отбиете отново вляво? Къде сме? Ние сме във Франция ли? Добре, защо чак сега ми казваш? Добре, всичко е наред. Купете си истински GPS. Нека той те глади, нека той да ти ражда деца. Той да ти вика котенце! Ляво! Моля, намалете! Сутрапен! Моля ви, спрете. Ще ви върна 5 лева. Живота ми е много по-ценен от 5 лева. Ще си кажеш за 5 лева месечно толкова. Но в същото време, за 4,90 месечно в Хенди ще получиш много повече. Вземи таблет с 4-ядрен процесор само срещу 4,90 лева на месец. Yeah! Извинявай, но пак ми се пишка. Търсим бензиностанция. Съжалявам, че на всеки 10 минути, ама пишка ми се. Търсим бензиностанция. Продължаваме към първоначалната дестинация.